Манастирът тесен за мојта душа е, кога човек дојде тук да се покае, трябва да забрави греховният мир, да бяга од съблазън и да търси мир. Мојата съвест инак днес ми говори, това со черно што нося отгоре не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа и да пея Богу да получа рая, мисля, че той слуша тия што ни даят. Тоя доплачевен живот нетърпим и моята молитва се гори ка дим. Мисля, че сълзите, че вдовишкия плач, че подна почтена на простия торач, че ръката братска без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник. Много са помили на Господ Всевишни от всички химни и тропари излишни, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда. Човекът тук на този свят има един грижен, има един брат, че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо и това е грешно, и че ще